Здравейте, уважаеми зрители! Днес в фолклорна трапеза ще празнуваме Трифонов ден. Ще ви разкажем за празника, ще зарежем както си му е редът, ще чуем много песни и ще видим много танци. Разбира се, и ще готвим яхния по-трифоновски. Освен това ще говорим и за виното и ще вдигнем някоя и друга на здравица. Такъв е планът за днес. Ако ви харесва, чувствайте се поканени при нас в фолклорна трапеза. Сега най-напред да създадем необходимото ни празнично настроение с едно хубаво оркестрово изпълнение. Народно наричане по случай Трифонов ден гласи: да даде свети Трифон, да даде голям род, берекет, да напълним корабите с грозде, да напълним буриите с вино, да продадем виното на добра цена и да не стане на оцет. Това наричане илюстрира желанието на всеки лозар да има добра реколта и да направи най-хубавото вино. Трифонов ден.
По нов стил, народът ни го отбелязва на 1 февруари, но в някои краища на България Трифонов ден продължава да се чества на 14-я ден от втория месец на годината. Но която и да е датата, обикновено в цяла България празникът протича на три етапа. Предпразник – служба в църквата, същински празник – зарязване на лозето и заключително обредно празнуване. Централната обредна практика на зарязването в цяла България се нарича да се зареже лозата, да порежат лозето, да се закрои лозето. Този ритуал е особено задължителен за лозаро-винарски области, където този поминък има първостепенно значение в традиционната култура. Айде ти вино червено, който ти пие зло струва, който ти пие зло струва, зло струва и зло намира. С нощи се напил масто, конче му струва хиляда, булче му струва два града. Булче му струва два града, два града като ямбола, два града като ямбола и наоколо селата. След като зарязахме лозето, сега е редно да помислим и за приготвянето на празничната трапеза. То си подразбира, че освен изобилие от вино, на Трифонов ден трябва да има и изобилие от празнични ястия. На първо място е прясната пита. Стопанката може да я украси с стилизирани тематични фигурки от тесто, гроздове, лозови листа, бъклици. Традиционна храна за празника е и така наречената дипла пита или тутманик. Приготвя се още варена кокошка. Готви се и омлет от яйца, чието народно название е пърженица. Какво готвят за Трифонов ден в Лясковското село Мерданя, вижте сега. Казвам се Магда Тотева Жекова. Живеем от 16 години в Мерданя. Решила съм да приготвя трифонска яхния, която се готви на Трифонов ден. Какви продукти включва тя? Ето и тези продукти. Шилишко трябва да бъде месото. И след това се слагат подправки, доматянци, малко рис, малко брашънце и картофки. Кога я знаете тази... Ами от приятелки от тук. Аз не съм от този край. Тук съм я опитвала по Трифон зарезан. По традиция се готви точно такова ядене. Да, едно време са ги правили в големи бакърени казани на площада. Тогава са казвали мегдан и всеки отива с чинийката си и му сипват такова ядене. Ще се опитаме да пресъздадем тази традиция сега, макар и в по-малки количества, но важна е технологията и продуктите, които включва това ястие. Как се започва? Най-напред се запържва леко да си промени цвета месото. Сега ще сложим и на две лъжички олио, защото месото, олнишкото е мазно. Как се готви то? По-дълга кулинарна обработка ли изисква или по-кратка? Не, напротив, агнишко, олнишко обичат на ниска температура. Бавно, агнишко кога се пече и да се готви, много бавно трябва на ниска температура да се готви. Само да си промени цвета и ще налеем и аз съм донесла бульонче и вода, понеже тъй се случи, че вкъщи имах бульон и ще сложим бульонче. Как празнувате Трифонов ден тук в Мерданя? Ами ние го празнуваме тук. В пенсионерския клуб? Да. Има ли именички в състава? Не, в състава няма. Пък мъжете ходят на стадиона, там се правят вече празнуването.
по-мъжки майче. Жени, ни, майче не ходят жените. А в Мердания отглеждат ли се лози, лозови насъждения големи, имате ли? Лозови масиви, каквито бяха едно време лясковските, сега не, всеки в двора си. Какво ти има и тук към Елена имат някои други лузя, но почти са изоставени. Много малко са останали. Но не, са зеленчукопроизводители и винопроизводители. Няма къща. Това е характер. Да, да. Да не правят. Всеки в малко стопанство, но да, отглежда за семейството. Животни имаше много, сега почти и няма и на крава в Мердане. И овце. Той на колежка ми е дала месото. Тя се отглежда от домашно животно. Какви подправки носи овнешкото месо? Ами сега по рецептата аз не съм много съгласна с тях. Аз знам агнешкото, копърчи и гюзъл. Джоджанието му казват. И магданошчи. Ама на тая рецепта се слагат едно-две зранца бахар, един дафинов лист. Не знам защо тъй са решили. Те от вкусове, може би, наистина да, ще изполучим. Няма да продължавам повече. Така. Ще сложа малко бульонче, ще сложа и... Бульона какъв е? Бульона и вода. Бульона е също от по някакво съвпадение. Вкъщи правих нещо. И това е бульон от месото. Да, от такова. Като поври малко, и нещо, захлюпваме го и отделно в тигана подготвим зеленчуците, да, може би. Зеленчуците, има чушчица, има морковчи. В малки количества, да, виждам, да, не е, да, много. Да. Защото нали, съда е такъв. Лук има и задължително праз. Има бялата част на праза. Това е любопитно, за да не превзема изцяло вкуса на, да, месото. Да, да не стане обикновенна яхния. Не знам, на Трифонов ден, като отиваха едно време с, той, с турбичката, пръза се вижда, пилето, виното и тъй отиваха да зарязват. Сега вече малко по-усъвременено. Тук съм сложила всички подправки, които трябва. Им да става по-бързо. Само лекичко ще ги запържа. Да. Ще сложа червения пипер и го изсипвам. И то почва да се ври. Като крокне малко да позаври, ще сложа оризица, ще сложа картофите бързо ври и накрая доматянце. И на лъжичка брашенце. Зеленчуците започнаха да се, да, запържват. Ще сложа малко водичка, да, са лекичко за душа, защото те ще се варят там. Докато зеленчуците се готвят, нека да погледнем месото как изглежда. Ами? Започва да побелява. Да. Сега ще сложа малко сол, защото слагах бульон и в бульона имаше също сол. Накрая, ако трябва сол, ще сложи. Той е почти готово. Ще му сложа червен пипер. И съм сложила малко лют червен пипер да вари на виното. Да, добре. Собствено производство ли е червения пипер? Да. В интерес на истината, собствено, миналата година съм го правила. И още имам от него. Червения пипер, лютия го купувам. Как се прави червен пипер? Ами суши са. Суши са пиперките. Да, да. И на слънцето, ама... Бавно става. Тази година, да. Нямаме. Сега има много хубави сушилни. Не се струва да се играш, да сушиш. Ай, всичкото ще сложа.
Разбърква се. Да. Докато яхнията къкри, да подготвим следващите продукти. Ще нарежем картофите. 2-3 картофа, аз съм донесла тез, но не мисля да ги слагам всичките. На по-големи парчета. Да. Това е третия картоф. Да. Не мисля да слагам повече. Мисля, че са достатъчно. Всичко трябва да е дозирано, с нищо да не се прекалява. Да, нали така? Да, това да. Са правилата. Добавяме и дафиновия лист. Картофите, първо ориза. Първо ориза, след това картофите. Да. Малко ориз, защото той и на лъжичка става 4 лъжички. Като бри. Няма смисъл от много ориз. Сега ще сложим малко чер пипер. Разбъркваме. Виждаме, че ориза е почти готов. Слагаме картофките. На тях малко им трябва. Малко те най-бързо увират, зато и последни се слага. И сега ще приготвим доматите. Защо домата се добавя последен? Защото съдържа киселина и ще стегне картоф и ориз, няма да успее. Това е домашно подготвен домат, консервиран. Да. Ето целинката отгоре. И изглежда и уха е все по-вкусно с добавянето на всеки нов продукт. Ако има цели домати, обелени, по рецептата е с цели домати, ама аз той съм го правила за салата, съвсем маничко брашно. Това ще сгъсти яхнията. Да. Сега вече си къкри до сваряване на месото. Накрая слагаме нарязан магданоз за украса и то. Поздравявам ви за резултата, който постигнахте. Яхнията вече е готова. Уха е великолепно. Но нека да покажем и на зрителите как изглежда. Вече е наготвена. Да направите една порция. От всичко по малко. Месо, картоф. Добре е на гъстота. Да. Значи с чушка. Ето е чушката. То, понеже по такъв начин го гласихме и картофчетата се разврях. Има от всичко. Нека да завършим с пожелания към имениците на Трифонов ден. Какво ще пожелаете? Ами желаем крепко здрави, да са добри производители на хубави вина и да славят България с хубавите български вина. Трифоновска яхния. Необходими продукти. Телешко или агнешко месо 1 кг. Лук 2 глави. Моркови 2 броя. Домати 3-4 или от консерва. Чушки 2 броя. Картофи 3 броя. Ориз 200 грама. Олио 1 чайна чаша. Червен пипер 1 чайна лъжица. Брашно 2-3 супени лъжици. Дафинов лист, бахар, магданоз, целина, черен пипер и сол на вкус. Марко Тодор. Привет!
Световна купа по фолклор Велико Търново, България. Третото издание на фолклорната надпревара ще се проведе от 10 до 20 май 2018 година в старопрестолния български град Велико Търново. Право на участие в конкурса имат изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от цял свят. Отличилите се състави ще получат медали, купи, покани и ваучери за участие в музикалните форуми от системата на ЕАФ. Седми балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода Хисария, България, 31 май, 4 юни 2018 година. Фолклорът на Балканите ще бъде представен от стотици творчески колективи, включени в конкурсната програма. Призьорите ще бъдат отличени с златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи. Носителят на гран-при Златен Орфей и званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2018 ще получи и чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Образци от съкровищницата на европейския фолклор. Класни и завладяващи изпълнения. Приятелска атмосфера. Възторжена публика. 28 юни, 8 юли 2018 година. 10-ти юбилеен европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Домакини на форума. Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Бургас, Поморие, Свети Влас. 10-тото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте!
Трапеза разгледахме народните традиции, свързани с Трифонов ден. Сега ще поставим акцент върху виното. Ще го видим от гледната точка на съвременния човек. Вече няколко години в Велико Търново се организира празник на любителите на божествената напитка. На събитието се представят водещи български производители на вина. Днес ще излъчим интервюта с тях, в които от първо лице можете да научите най-важното за виното. На здраве! Здравейте, бихте ли се представили? Здравейте, казвам се Явор Гилов. По принцип за трети път участваме на това събитие, което е тук при вас, но за първи път е в МОЛО, което, нали, много добре е като организация направено. Просто станахме впечатлени. Защо е важно хората да знаят важни неща за виното? Какво не знаят? Ами не знаят, най-вече хората не знаят, че това е една наука. Нали? То не е само пиене на вино или пиянстване, както някои казват. Това си е чиста наука. Това е сегмент, който в момента набира най-голяма скорост в бизнеса в България и в света. Средно има 15-20% ръст, нали, на годишна основа и все повече хората се популяризират. Мен тук ме направи огромно впечатление, че много хора дойдоха, нали, се интересуват, питат кое, какво, как. Нали, почти всички бяха осведомени, примерно, че бялото вино върви с сирене кашкавал, с риба може, нали, че червените си трябва хубава мръвка, нещо телешко, свинско. Нали. Това просто е култура, която, нали, хората вече са познати, нали, как се консумира. Не както едно време беше, нали, седнем с дядо да пим по една чаша вино, без значение дали става или не става. Съвременната технология на винопроизводството по традиционни методи ли е или нещо ново се включва? По принцип, България има много добри енолози и технолози, но ние примерно използваме помощта на един италианец, не мога да ви кажа името му, който фактически се движим стъпка по стъпка, както той е начертал, нали, бъдещето на нашата изба. Мога да не с гордост да кажа, че за последните 3-4 години нямаме падане в качество, само нагоре и напред вървим. Което все пак, нали, е благодарение на собствениците, благодарение и на технолозите и на всички колеги, които сме в този пазар. За вината, кое мога да кажа по принцип за нашия край, това е потечението на река Струма, вирее така наречен местен сорт, широка меланшка лоза. Значи, характерното за този сорт е, че той вирее единствено в България и в целия свят по течението на река Струма. Няма го никъде на друго място. Този сорт, истинското му название е ранна мелнишка лоза, тъй като през 55-та година, затова е мелник 55, той е облагороден с още три френски вина сорта и оттам вече се получи от така наречената ранна мелнишка лоза. Гордеем се с този продукт, тъй като ние сме почти единствените на пазара, който го представим нещо различно. И хората са удовлетворени. Бялото или червеното вино е по-полезно? Червеното. Защо? За всичко е полезно. За кръв, за сърце, нали? Но винаги трябва да се пие в умерени количества. Както казват най-старите хора, по-често, но по-малко, отколкото наведнъж, но всичкото.
Здравейте, бихте ли се представили? Здравейте, казвам се Христо. Кажете ни малко повече за спецификата на виното. Значи спецификата на виното като цяло е много различна за всяка една продукция, която са изкарали самите винарни. Много е различно за всяка една винарна, така че може би по-удачно въпросът да бъде зададен конкретно към някоя винарна, за да можем да хванем някакъв стил на направа на виното. За бялото и за червеното, като тенденции, как се приемат на пазара? Общо, бялото вино като цяло, да кажем, не на 100%, но е по-лятно питие. Може би тенденциите в момента са следните. Общо, наблюдава се направа на бяло вино, което да бъде малко по-свежо, леко ароматно, което да бъде предразположено като общо, консумация в летните периоди на годината. Розетата се развиват също по този начин. Общо взето, от доста време насам в България се започва да се наблюдава френската линия на направа на розета, т.е. по-светли розета, по-ниско алкохолни, също отивайки малко по-към летния сезон на консумация. Но това не означава, че и през останалата част на годината не се консумират бели вина и розета. Обзето розето има доста така добър пик на развитие от последните, може би, 3-4 години в България. Обзето се навлиза една мода на консумация на розета. Докато при червените вина вече да имаме страшно много сортови, които по принцип се правят в България. Има някои сортови, като да кажем Марселан, Пти Вердо, които не са традиционни за България, но вече навлизат в винопроизводство в България. Така че там вече е доста по-обширна като цяло тая тема. Кои вина с кои храни си подхождат? По принцип тук има може би стандартно някакви рамки, които могат да бъдат вкарани вината, което по принцип не би трябвало да е толкова нормално, но ако общо погледнем нещата, белите вина като цяло, нали, са вина, които са по-леки, те би трябвало да се консумират с някакви салати, някакви по-леки сирена, някакви меса от риба, които са, да кажем, по-сухи, не толкова мазни. Доста голяма част от белите вина биха могли да се консумират като аперитив, просто без никаква храна. При розетата, според зависи колко е, да кажем, плътно самото розе, може да се консумира пак с някакви салати, някакви сирена. Този път може да се включат и някакви по-мазни, по-тежки като вкус риби, тъй като, нали, розето все пак има малко повече аромати от червените сорти, от които е направено, нали, да кажем, едно розе. И вече при червените вина, там вече също имаме, според зависи, да кажем, вкуса на дадено вино, сортовете, от които е направено, пак там варираме от, да кажем, някаква риба, минаваме през, да кажем, свинско месо и отиваме чак до телешко. Тоест пак имаме една градация на плътността и тежестта на храната спрямо от това как е направено виното и какво имаме в него като цяло. Кои са основните сортове, от които се правят белите вина и съответно червени? Ами традиционно в момента това, което е мода в България, Sauvignon Blanc е лидер на пазара като продажба и като търсене. Традиционно Шардоне все още си преобладава, има като цяло почитатели. Може би от една-две години се наблюдава Пино Гриджото като сорт, който те първа си набира някаква популярност в България от белите. Розетата традиционно се правят в България от Каберне, но общо взето в момента започнаха доста български изби да правят, да кажем, някакви експерименти, да купажират, да правят някакви по-други сортове. Така че там също имаме много голям диапазон от сортове като количество. А при червените вина Каберне и Мерло са основните сортове, които се консумират в България. Сирата започва да набира така една добра популярност. И общо взето доста сериозна гама от чуждестранни сортове в купаж. Спрямо българските сортове грозде, чуждите, какво е съотношението тук у нас? Ами може би при положение, че българин е свикнал да консумира спрямо, да кажем, ако говорим за червено вино, той е свикнал да консумира по-плътно, по-натоварено червено вино. Може би характеристиката на сортовете, които идват от Европа и от останата част на света, е, че те са по-ефирни, по-елегантни като цяло. Това е разликата на първо четене, ако тръгнем да говорим за разлика между традиционните български сортове и това, което навлиза от чужбина. Това на какво се отдава? На отглеждането на гроздето или при технологията на производство на вината? Това е спецификата на дадени сортове и като цяло технологията и начина на направа на български червени вина и тия, които се правят извън България като цяло. В чужбина червените вина винаги са били по-ефирни, по-елегантни от това, което се произвежда в България.
Какви вина представяте днес тук на изложението? Днес представяме предимно висок клас вина. Това са така наречените младежки вина. Едни по-различни и по-леки от серията Pixels и естествено нашата серия, която е бутикова серия, Face to Face, се предлага в 5-10 хиляди бутилки на година максимум. Интересно звучи, младежки вина. От каква възраст трябва да започне да се пие вино? Това е много спорен въпрос. Както знаете, от фолклорна гледна точка, нашите прародители са започнали да закърват на децата още от младежка възраст. Така наречената попара с вино са правили. Редно е да ги научим на култура по отношение на консумирането на напитката вино и да им дадем възможност, така да се каже, да се развиват за в бъдеще, да не се превръщат в консуматори, които прекаляват или не знаят как точно да употребяват. Всяко нещо трябва да бъде правено с наслада. Виното е нещо, което трябва да бъде употребявано с наслада, наистина. Виното е напитката на боговете. Предполагам, че и така по особен начин трябва да се приема, да се пие някакви специфични моменти при поднасянето. Разбира се, не случайно Дионис е имал виночерпец. Виночерпеца на Дионис е притежавал една много специфична бокала, която е била или от сребро, или от бронз. Съизвестно е, че метала окислява виното, но среброто и бронза имат малко по-различно отношение, особено към червените вина. Важно също така е, освен правилната консумация на вино, то да бъде съчетавано и с правилната храна. Според повечето сомилери от световен мащаб, от стария свят, така наречените френски и италиански сомилери, виното върви ръка за ръка с храната. И когато консумираме, например, едно прекрасно розе, е редно да го консумираме с подходящата храна, за да можем да му се насладим максимално, да отворим всичките му аромати, да получим, така да се каже, наслада както от храната, така и от напитката, без естествено да прекаляваме, защото всяко нещо, когато е прекалено, не е окей. Как вие виждате бъдещето на винената индустрия, бъдещето на винопроизводството в България? Здравейте, аз казвам Георги, приятно ми е. Както каза Петя, в бъдеще е много по-вероятно виното да става все по-достъпно и по-достъпно, което ще позволи вдигането на нивото, т.е. консуматора ще знае какво да търси, ще знае какво да консумира и най-вече кога да го консумира. Така че за бъдеще ни очаква само хубави неща в света на винокултурата. От всичките напитки, вино, ракия, бира, така нататък, защо трябва да изберем виното? Трябва да изберем виното, съответно ако наистина обичаме този продукт, но преди всичко това е един натурален продукт, продукт, който е заложен на ферментацията, която, както и Петя спомена, е изключително полезна за нас. И все пак това е един продукт, който ние всеки един момент може да му се насладим и той да бъде допълнен от едно прекрасно вино в прекрасна компания. Освен български, на пазара има и много чужди вина. Как един обикновен човек, влизайки в магазина, може да си избере и да разбере кое е най-доброто вино? Как да избере? За мен българина най-вече трябва да се насочи към нашите традиционни български сортове. Такива са рубин, померло, алжирка, традиционните ни липа. Просто според мен необходимо е да се насаждат и да се продължават да се култивират нашите български сортове, които са свикнали с минерализацията на нашата почва, с традиционния български вкус, с това, че българина харесва високотаниновото, плътното вино. Не бива да се отказваме от корените на нашите вина за сметка на нещо по-различно. Именно по тази причина има фирми, производителки, които са насочени точно в производство на традиционни български сортове. На днешното изложение фестивал на виното вие представяте ракия. Да, точно така, тъй като ракията е
продукт, който почти не отсъства от българската трапеза и сметнахме, че ще е добре да присъства и на нашето изложение. Какво е характерно за българската традиционна хубава ракия? Характерното е да бъде от плодове, да бъде качествена, да не бъде с никакви допълнителни добавки, като оцветители, овкусители и подобни, както е нашата ракия. Нашата ракия не се произвежда от нищо различно, освен плодове. Естествено ферментирали и направени по класическа технология. При какви случаи пием ракия и с какви храни? Българина пие ракия с и без повод, това е всеизвестно, но противно на нашите традиционни схващания, че ракията се пие с салата, аз съм твърдо против. Ракията е високоалкохолен продукт, който според мен трябва да се консумира с мезета, които са расли на кокал, не на кол, както се казва. Тоест, мазни меса, примерно сланина, такива рулета, филета и от този тип. Не е готино да пиеш ракия с салата. По-бързо те хваща алкохолния градус? Не, аз имам предвид, като казвам, че ракиите трябва да се консумират с салата. Нашите продукти са отлежали в дъбови бъчви. Някак си комбинацията между аромат на дъб и салата... Не, по-скоро не. Кой е най-добрият градус, при който... За една ракия? Най-добрият градус за ракиите е около 40-42. Тъй като колкото по-висок е градуса, толкова по-слабо се усеща в устата, тъй като самия градус пари на езика и възпрепятства на рецепторите да усетят аромата. Затова нашите продукти са около 40-42 градуса, тъй като това е най-подходящия градус. Кое е най-полезното количество? И по колко трябва да се пие на ден ракия? 50-100, 150 грама максимум, не повече. Това е включително за почти всички видове алкохол над 38 градуса. Количеството над... Тоест, всичко над това количество е опасно. Това е напълно нормално за консумация от един възрастен. На ден не е нещо, което да... Да буди притеснение към алкохолизъм и нещо от този тип. От всички плодове ли стават хубави раки? Не, хубави раки стават от хубавите плодове. От добре озрелите и здрави плодове. Най-хубавата ракия става от сливи. Това няма какво да го коментираме. Затова ние ползваме най-хубавите и най-здравите плодове. Озрели, презрели, но не и зелени. От зелени плодове ракия не става. Противно на схващанията на хората, че видиш ли, имам 100 кг, ама ще сложа и 10 кг захар и тя ще стане. Това са пълни глупости. Не се прави ракия от захар. Плодовете трябва да бъдат достатъчно озрели, за да имат достатъчно плодови захари в себе си и са напълно достатъчни, за да стане една качествена ракия. Здравейте, бихте ли се представили? Да, казвам се Станимир Радичев и съм шеф-готвач и произвеждам сирена с труфели. Днес е изложение на виното. Едно хубаво вино не минава без добро мезе, в случая сирене. Не е много познато сиренето с труфели, разкажете ни малко повече за него. Аз го измислих преди 3 години, от 2 години го произвеждам. И нали, хора по доста изложения да го показвам, да го представям. Те са няколко вида. Има краве и козе с труфели. И има ги варианти като вакуумчета. Има ги като кремчета в тези бурканчета, нали, с това твърдото, озрялото сирене, направено на кремче за мазане или за дресинг на салати.
Да, горе това е. Казахте, че вече опитвате да се наложите на пазара. Какъв е интереса? Все пак това е нов продукт. Ами, да се наложи на пазара, не точно. Аз ги продавам само в ресторанти и в такива бутикови магазинчета. Не мога да си позволя да бъдат във вериги. Цената е доста висока и отделно там са някакви входни такси, макар че те вече им забраниха с закона, но те си измислят всякакви други вратички. Ти искат някакви такси за презентации, някакви не знам какви такси. Няма как да се случи да бъде във вериги, защото то е супер малко производството. То е 1 тон на година. Така че не е нещо, което може да бъде във вериги. И аз ако го продавам там, накрая мога се окаже, че трябва да им давам, отколкото... Казахте, че е с козио и с кравио сирене, да? Това е с манатарки. Как си набавяте продуктите? Ами, млякото е от една ферма, която е тук до Търново, в село Лувни дол. Труфелите са от Разград и от Търговище, а ги правя в една мандра в село Давидово до Търговище. Там си нося млякото, труфелите, те ме пускат, аз си го правя, зарея си при тях, после си го пакетирам. Там условието е да съм или първи, или последен, да не им преча на процеса. А кой ви даде тази рецепта? Рецептата е моя. Аз я измислих, нали, казах ви, преди 3 години, около 9 месеца ми отне, докато я донаправя и усъвършенствам. Предполагам, че няма на 100% да издадете, ама нещо все пак. Ами тя е патентована вече. Имам патент. Тук има едно ерче на продуктите. Няма как да ви кажа рецептата. С какво вино е подходящо да се консумира вашето сирене? С хубаво. Бяло или червено? И двете. Става и за розе. Въпрос на вкус на самия човек. Аз по принцип предпочитам с червени вина, но се оказва, че също става и за бели, но такива по-ароматни, по-силни. Защото ако са по-слаби вината, труфелите превземат ароматите и те не могат да усетят нищо от виното. И става една водичка, че пият. Всичкото е труфели. Дори аз хоря по доста винарни изложения, свързани с вино. И сега бях за първи в един ресторант на едно винено събитие и бях извадил от моите сирена и те трябваше да оценяват едни вина. И по едно време там всичките, които оценяват, викат, ами то с тези труфели май приключихме с оценките. То всичко е стана труфели и не могат да разберат кое вино е по-добро. След толкова много срещи днес в фолклорна трапеза, сега се чувствам наистина заредена. Надявам се, че всеки от вас, уважаеми телевизионни приятели, е успял да отсее важното за себе си от днешното предаване. И също като мен сега се чувствате по-празнично настроени и някак по-различно. Сега се налага да ви кажа довиждане. Но преди това искам да честитя Трифонов ден на всички лозари и винари, както и на имениците Трифон, Лозан, Лозана, Груздана, Веселин, Радко. Бъдете живи и здрави! И отново на здраве! Този път за всички вас! Довиждане!